Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана. Аз се казвам Венцислав Тодоров. Моето име нищо няма да ви говори. Както и имената на моите колеги, които са до мене тук. Ние представляваме, преди да им дам думата да се представят с няколко думи, ние представляваме един инициативен комитет, който е 100% форма и проява на гражданското общество. Този инициативен комитет възникна в форума на Вестник Сега, с идеята ние да сме тези, които ще построят мемориал в памет на цивилните жертви от бомбардировките над България през Втората световна война. Преди 70 години на днешния ден е била така една от силните бомбардировки. Инициативният комитет е от 27 души, български граждани, сред които има живущи и в чужбина. Преди да продължа, ще дам думата на нашите представители на инициативния комитет, които заедно с мен ще отговарят на вашите въпроси. Добър ден на всички. Както виждате от табелката, Никола Милчов, бивш вече поради възрастови причини декласиран специалист по информационни технологии, не е ангажиран с каквато и да било политическа или обществена организация. Бях привлечен от идеята, защото считам, че на този етап от историята на България, от участието на България в Втората световна война, така незаслужено тъне в мрак и неинформираност, и подкрепих я и за това, за да може да се осветли, да се напомня на всички и да остане паметта за поколенията. Благодаря. Добър ден, уважаеми колеги. Аз се казвам Максим Иванов Генов, заместник главен редактор съм на списание Криле. В инициативния комитет така с радост подходих към поканата. Въобще приех я съвсем сериозно, тъй като тази тематика остава така, доста бели петна има в нея и непрекъснато правиме опити да я изясниме доколкото можем, а такъв паметник по принцип съществува, но не просто незаслужено е така доста дискретно направен. А след като има паметник на американските авиатори тук идвали да бомбардират България, все пак ние сме длъжни да направим и такъв паметник за загиналите в бомбардировките, които са доста сериозни бомбардировки и така доста жертви са дадени по време на тези бомбардировки. Благодаря ви за вниманието. Добър ден, казвам се Борислав Цветанов, служител съм в Столична община. Да се присъединя към инициативата ме водят същите мотиви, каквито и на колегите ми, а именно да има знак за тези събития и евентуално, ако има възможност, всяка година да се напомня за тази трагедия. Това е. Благодаря.
В залата присъстват и 3 души на нашия инициативен комитет. Валя Лулева, може би някой я познава от вас, Любомир Николов и Николай Ангелов. Те са отзад. Гости на нашата пресконференция са професор Вили Лилков, той е общински съветник, и професор доктор Людмил Спасов, от преподавател и изследовател на новата и най-новата българска история и особено годините в навечерието и по време на Втората световна война. Той е професор в Пловдивския университет. Професор Лилков. Добър ден и от мен. Искам да благодаря на инициативния комитет, че първо за инициативата, за идеята за мемориал или знак на загиналите цивилни жертви при бомбардировките над София, и второ за това, че се обърнаха към мен да стана вносител на доклада в Столичен общински съвет, който даде разрешение напълно единодушно да даде старт на една такава инициатива и да упълномощи инициативния комитет да изгради този паметник. Мога да кажа, че аз с удоволствие бих се присъединил към комитета, ако бъда поканен, да помагам с всички сили, и от разговорите, които водих с моите колеги в Общинския съвет, знам, че ще има пълна подкрепа и на следващите етапи на строителството на паметника, и бях много приятно изненадан преди няколко месеца, когато техен член на инициативния комитет, който живее в чужбина, ме посети на моята месторабота и си говорихме надълго за идеята, и тогава започна, поне за мен, започна всичко. А инициативният комитет беше извървял от тогава доста голям път. Професор Спасов, надявам се така малко да засегне темата в глобален аспект, за да имате възможност да задавате въпроси по по-широк кръг предмет и теми. Да, благодаря. Искам да кажа няколко думи. Темата за изграждането на паметник не е нова. Преди 7-8 години я коментирахме с професор Божидар Димитров в предаването "Памет българска". Тогава мисля, че той беше и общински съветник, но тя не получи развитие, за моя изненада. А ние сме задължени към паметта на загиналите софиянци и изобщо на загиналите българи. Аз искам да дам няколко цифри, за да имате представа за какво става дума, кои са тия хора загинали тук. Това са 836 софиянци загинали при бомбардировките и 1025 души ранени, една част от които умират от раните си в последствие. Инициатор за тези бомбардировки е Уинстън Чърчил. И за пръв път той поставя този въпрос на Московската конференция. И то не случайно. Той иска тези бомбардировки да се осъществят и със съгласието на Сталин. И получава съгласието на Сталин. Аргументацията на Чърчил е следната. Той казва: аз познавам този народ от 30 години. Те са лош народ и заслужават да им бъде даден урок. И неговата идея, неговият първоначален план е София да бъде стреляната както германските градове, Хановер и т.н. И още нещо искам да обърна внимание. По времето на тези бомбардировки не бяха спазвани Хагската конвенция, Хагската от 1907 и Виенската конвенция от 20-те години, да не се бомбардират граждански обекти. Позицията беше: искаш ли да унищожиш нещо, унищожаваш всичко. И в София, Враца, Дупница и в други места, където бяха осъществени такива бомбардировки, бяха бомбардирани болници, ЖП гари, читалища и други такива обекти, училища и прочие. Нещо повече, бяха пускани и бомби и играчки. И децата, когато отиват да получат играчката, са взривявани. Това е, както твърдят вече изследователите, на Запад се спазва Хагската конвенция от 1907 и Женевската във войната, а на изток, а ние сме на изток, тези конвенции изобщо не са спазвани. Сега това е
има две страни медала. Това го дължим на обстоятелство, че нашия любим парламент, 25-то обикновено народно събрание, декември 1941 година обяви символична война на Англия и Съединените американски щати. Излишно е да ви говоря за героизма. Имаме два въздушни тарана на Списаревски и на Неделчо Бончев. Най-големият ни ас е Стоян Стоянов. Над 1100 бойни полета са осъществени. 56 крепости са свалени. Безпримерен героизъм. Но след 10-януарската бомбардировка 1941 година, нашите сили са сломени. След това следва една тежка бомбардировка, опожаряване, черен Великден и т.н. Съпротивителните ни сили и София заприличал на мъртъв град. Правителството се изтегля в Чанкория, а останалите така спасили се от бомбардировките софиянци търсят така изход в провинцията. Това е накратко, което исках да ви кажа. Благодаря. Така като преди да ви дам думата да споделя някои мисли, които сме си ги обменяли във форума и между нас си. Мъдрите народи дигат паметници на своите герои да дават пример на поколенията и правят паметници на жертвите за поука. Поука от историята, най-общо казано. Че руски президент няколко пъти е ходил в Катин. А германски канцлер падна на колене в Освенцим. А германски канцлер беше поканен и седеше редом с президентите на Русия, и на Щатите и на Франция на тържествата по повод 50 годишната от десанта в Нормандия. Германският президент, мисля, че не канцлер, президент беше в Москва поканен за парада на победата по случай 50 годишнината от 9 май. Значи, вече историята може да бъде погледната и от по-друг ъгъл. Събитията могат да ни разединяват. Може някои да се пробват да използват историята и историческите събития за актуални политически цели, но мъдрите нации успяват през годините да достигнат до едно по-високо ниво, по-цивилизационно ниво на прочитане на историята и извличане на поуки от нея. Нашата инициатива е изцяло гражданска. Както казах, тя би желала и да остане такава на еднакво разстояние от политиката, актуалната политика и партийните разправи, казано най-общо. С готовност ще се отзовем на поканата да участваме и в всякакви събития, които други по този повод биха желали да организират и да участват и да използваме тези събития като равноправен партньор в нашата дарителска кампания, която ще отвориме съвсем скоро. Първите стъпки са направени, както чухте от професор Лилков. За нас беше изключително така, с висока степен на задоволство. Разбрахме, че и в двете ресорни комисии, което се е гледал доклада, неговия доклад,
и проекта за решение са гласувани единодушно от всички съветници. На самата сесия на 21 ноември също е гласувано единодушно. Решението може да бъде видяно на сайта на Столичния съвет. Ние имаме също сайт pamet-sofia.com. В него сме се постарали да покажем събитията с документи, с факти. Там е и нашия идеен проект, който е наличен. Предстои да направим сдружение с нестопанска цел в обществена полза, с конкретна цел, за да можем да отворим от името на това юридическо лице дарителски сметки, да обявяваме конкурси, ние и предполагам съвместно с общината. На сайта ще бъдат отчитани и прихода, и разхода на средствата. В това сдружение там ще фигурираме с имената си, с ЕГН-тата си, то ще получи съдебно разрешение. Ние тепърва почваме работа. Предполагам, че това няма да е нашата единствена пресконференция, но решихме да информираме обществеността чрез медиите за началото на тази инициатива с разбирането, че ни предстои една сложна работа, на която ще разчитаме на съдействие и от страна на медиите, и от гражданството у нас, а и по света. Благодаря, че ни изслушахте. Имате думата за въпроси. Да. Само искам да допълня колегата. Само нещо искам да допълня. От името на целия инициативен комитет и на всички поддръжници на идеята, както и от мое име, искам лично да благодаря на професор Лилков за това, че нямаше от негова страна и от името и от страна на другите общински съветници дори намек за политизация на идеята. Нещо, което, както добре разбирате, е много опасно в тези времена. Благодаря ви, професор Лилков. Искам да добавя нещо. Присъединявам се към това, което казаха колегите, но искам да отбележа приноса на господин Румен Руменин, вече отеглял се от дейност специалист, архивен специалист, който е отделил време и е написал една книга, посветена на тези събития. Самостоятелен труд, доброволен, издадена на доброволни начала. Но този труд беше изключително полезен за нас в първите моменти на организация на нашата инициатива. Оттам почерпихме информация от него самия, така че, въпреки че той не е в състояние напреднала възраст да присъства тук, си позволявам от името на комитета да му изкажа благодарност за косвената подкрепа и пряката, която получихме от него. Прес-листа, който сме приготвили, и извадката на хронологията на бомбардировките са от неговата книга. Да, слушай. Силвия Трендафилова, телевизия СКАТ. Няколко пъти повторихте израз за мъдра нация. Не е ли малко обидно за българската нация, ако имаме претенциите, че сме мъдра нация, изграждането на паметник на американските летци, бомбардирали София по време на Втората световна война, да предшества паметника на цивилните жертви, загинали при бомбардировките над София? И можем ли да приемем, че тази инициатива за изграждането на този паметник е в отговор на изграждането на този паметник на американските летци, бомбардирали София, което беше поискано от тогавашния американски посланник, и Столичният общински съвет го гласува това като решение. Тогава вносител на доклада беше главният архитект на София Петър Диков. И в тази връзка да кажете как ще бъде, още един въпрос, ако позволите, колко средства приблизително ще бъдат необходими за изграждането на този паметник, откъде ще бъдат осигурени средствата, имате ли идея за подходящо място,
където да бъде издигнат този паметник, нали, така че да бъде значимо и самото място и да съответства на историческите събития. И не е ли добре и Столичната община да се включи с едно финансиране, като поне отчасти по този начин Столичният общински съвет да изкупи вината си за това, че гласуваха изграждането на американски паметник? Благодаря. Предполагам, професор Лилков ще отговори на въпросите, свързани с общината. Аз не съм сигурен обаче дали е гласувана мемориалната плоча. Значи тя се намира в територията, тя се намира в екстериториална територия. Аз съм сигурна, защото присъствах на тази сесия, така че видях с очите си как гласуваха. Значи, аз лично, пък и предполагам моите колеги, не биха били склонни да свързват мемориала в памет на цивилните жертви с реплика към тази плоча в територията, в двора на Американското посолство. Първо, защото това е така. Самата тема да се поставя по такъв начин, лично за мен е неподходящо, защото е така. Аз лично го приемам като обидно спрямо паметта на жертвите. И второ, все пак така, малко надхвърля нашето място в обществото. Ние не сме политици, ние нямаме политически амбиции да репликираме велики сили и какво те правят за паметта на своите герои и жертви. Американската нация така е известна с почита си към своите герои и своите жертви. Американци доста често ходят и посещават, примерно, мемориала в Хирошима. Така че лично за мен е неуместно да се противопоставят тези две неща. Просто като гражданин говоря. Аз не съм политик. Що се отнася до финансирането, първоначалните, така предварителните оценки, които имаме за това какво ще струва като цяло, разчитаме да можем да се вместиме в рамките на около 100 хиляди лева. Разбира се, това е основано на предварителните оценки, свързани с идейния проект, който е изготвен от един от членовете на инициативния комитет. Хубаво да се вмести, че човека работи от другата част на Атлантическия океан, от Северна Америка, работи оттам, изпрати проекта си. Но, за да спазим изискванията на Столична община, ще се проведе конкурс за окончателно избиране на проекта, поради което могат да възникнат, разбира се, и промени в оценката. Същото нещо се отнася и за мястото, където ще бъде издигнат, тъй като това трябва да бъде, мястото трябва да бъде утвърдено и разрешено от главния архитект на Столична община. Не бих искал да казвам конкретните места, тъй като имаме 3 варианта за място, като 2 от тях не са на общинска територия, са на собственост на различни организации, институции. И едва след като това нещо бъде също чрез конкурс определено това място, тогава ще обявим самото място. Така че тези неща са все още неокончателни. Мисля, че колегата ясно изрази нашата позиция, че не бихме искали инициативата ни да се счита, да се брои като ориентирана, като реплика към паметника на загиналите американски летци. Всеки има право, всеки гражданин има право на своите позиции и може да прочете в нашите действия това, което той намери за добре. Но ние няма да акцентираме върху него. По отношение решението на Общинския съвет, няколко подробности. То беше взето с много малко мнозинство. Част от общинските съветници не гласуваха. И те не гласуваха, когато разбраха, че тази територия не е собственост на Американското посолство, тя е извън
територията на посолството, тъй като първоначалната информация беше, че този парцел е вътре в границите на посолството и може да се провери по архивите на Общинския съвет, кой как е гласувал, не искам да коментирам, но мнозинството беше много крехко. Една част от съветниците изобщо не гласуваха. А второто е, което е интересно и трябва да се знае, че всички военно-патриотични организации, които са били консултирани за този паметник, аз съм се запознал с техните становища, разбира се, постфактум, дадоха положително становище. И във всичките становища се съдържаше едно ключово изречение и то беше така: ние считаме, че всеки войник паднал в кауза, в бой за осъществяване каузата на своето отечество заслужава почет. Разбира се, за много хора и включително и за мен беше изненада, че наши български патриотични организации, свързани с различни политически сили от целия политически спектър, дадоха едно и също заключение. Толкова за паметника. По отношение на мястото, което ще бъде избрано, инициативният комитет ще започне консултации с главния архитект, той изразява такова желание и когато вече бъде подбрано подходящо място, ще бъде предложено на Общинския съвет за утвърждаване, тъй като трябва да се учреди право на строеж. Надявам се да бъде подходящо мястото и се надявам знака, който ще бъде изграден, да бъде достатъчно силен, за да може да напомня не само за жертвите, ами и за това, че самата столица е станала жертва. Града е буквално преобразен след бомбардировките. София, която е изглеждала, особено по централната си част, един европейски, истински европейски град, изцяло преобразява своя облик за години наред и започва съвсем друг път в нейното архитектурно развитие. Така че ударено и сърцето на града, ако мога да кажа, освен че са избити много хора и много са усъкатени и че тази травма дълго години живее в съзнанието на хиляди софийски семейства. Само за Столичната община и участието и с финансови средства при изграждането на паметник, понеже има представител на Столичната община, той може ли да се ангажира и може би това е един добър морален ангажимент за историческата памет на града? Да, разбира се, общината ще се включи, но бъдете сигурни не като индулгенция и като реплика на американския паметник. Вярно, че сме във времето на протести и контрпротести, но този паметник не бива да бъде контрапаметник. От сега е хубаво да го сложим нещата на съвсем друга плоскост. Да, заповядайте. Благодаря. Спиридонов се казвам, от вестник Българско воинство и сайт Отбрана.com. Въпросът ми е следния. Първо, по-конкретно, какъв период от време смятате или планирате, прогнозирате издигането на този паметник и свързвате ли го това с предстоящите, доколкото знам, национални инициативи за отбелязване 70-годишната от края на Втората световна война и участието на българската армия и на българския народ в нея? Това ми е така въпроса в това отношение. И бихте ли търсили подкрепа от други неправителствени организации, като военно-ролеви и военно-патриотични организации, за подкрепа на вашата инициатива? Благодаря. Ние в хода на изложението дадахме отговор на първия ви въпрос. Значи, нашето намерение е до края на август това нещо да се случи. Предстоят много сложни и продължителни процедури, за които ние така ще разчитаме за логистична подкрепа и на други наши членове на инициативния комитет, на юристи, на архитекти, защото това са задължителни процедури, ние не можем да избягаме от тях. Разбира се, че ще разчитаме на взаимодействие и на единодействие по този въпрос с всеки, който се сети за нас и ни покани да участва в
в негово мероприятие, свързани с тази годишнина, с отбелязването на тази годишнина. Ние нямаме ресурси да отделяме 8 часа на ден и 30 дена в месеца. Всеки от нас има професия, работа. Аз съм в отпуска в момента, държавен служител съм. И ще разчитаме и не само на нашия инициативен комитет, както казах преди малко, ще разчитаме на съдействие и от такива обществени организации. Ще търсиме, ще ги издириме кои са тези. Надяваме се да влеземе в контакт, да си бъдем полезни един на друг, кой с каквото може, за да изпълним тази цел, която сме си поставили. Други въпроси? НewsBG, Николай Драганов. Аз разбирам и оценявам вашето желание така да не противопоставяте нещата, да не се превръща в контрапаметник. Обаче така или иначе имаме един паметник на хората, които са бомбардирали и един паметник на хората, които са бомбардирани. Той, по своята същност така стоят нещата. Във връзка с това, което казахте, че всеки паднал войник, така нататък, трябва да бъде почетен или може би към професор Спасов, къде се вписва хвърлянето на бомби и играчки в това, което казахте вие, господин Лилков? И има ли някой от вас, който ще се ангажира, може би професор Спасов, не знам, който да каже, нормално ли е да има такъв паметник? В София говорим за другия. Все пак. Аз ли да кажа? Да. Аз искам да кажа, че това не е нещо ново. По време на бомбардировките е имало лагер, така да се каже, за свалените американски лици в град Шумен. Той е бил повече от почивна станция. Даже всички американски лици са предпочитали не да бъдат свалени в Румъния, а в България. По време на Втората световна война няма друга държава, в която по такъв начин да се отнасяли към военнопленници, както българското правителство и българската държава, към американските военнопленници. Това е през 1943-1944 година. Аз мисля, че нещата не са много променили. И още повече, че от това, което чух, първоначално е ставало дума, че тая плоча ще бъде поставена на американска територия, на територията на американското посолство, а след това се оказало така. И още нещичко, което от пресконференцията. Представете ли си как щеше да се реши въпроса за паметника, ако трябваше да се издига в Скопие от македонците? Скопие също е бомбардирана. Да, също е бомбардирана, обаче Скопие с такава скорост и толкова паметници направиха, а ние тук за този паметник вече влизаме в втора петилетка. Аз пак ви казвам, с Божидар Димитров много усърдно го коментирахме този въпрос. Той дори говореше, че има съпротива, защото са участвали и немски лици с Мешер Шмидт в една от отбраните на София и заради това съществували някакви резерви. Това е което аз знам. Но аз се надявам и много се радвам от това, което чух, че в Общинския съвет има пълно единодушие и съм убеден, че вече тази идея ще се реализира. И аз искам да не се свързва с това, което са поставили там при американското посолство. Да, кажете ви. Тъй като беше зададен и към мен въпрос за бомбите и играчки, това е варварство, друга дума няма. И в никакъв случай не трябва да се счита, че това е паметник, който на американските летци, който е направен на тези варвари, които са хвърляли писалките. Но искам все пак да ви обърна внимание на следното. Дори сина на най-големия ни ас, летец и изтребител генерал Стоянов, беше на
откриването на паметника и произнесе реч. Сега, другия въпрос е как биха реагирали в Скопие. Но ние сме, изглежда, толерантен народ в някои случаи и прекалено толерантен народ. И за да изчиста някои съмнения по въпроса, за моето мнение за американско, по отношение на паметника, аз лично не съм гласувал. Но това отначало го спестих, тъй като моето мнение по въпроса беше ясно, но не бих искал да навлизаме в тези подробности. Аз също бих искал така да се повторя в казаното и да акцентирам. Еднозначно от гледна точка на хуманизма, използването на играчки бомби е варварство. Бомбардирането на цивилни цели, освен че противоречи на международното право, действащото от тогава международно право, то не се вписва и в военната практика. Това са политически са възгледите по-скоро. Тук професор Недялков, ако беше дошъл, сигурно щеше да ме репликира, но бомбардирането на цивилни обекти като средство за въздействие на обществото с цел то да въздейства пък на своите управници е съществувало и най-вече в Великобритания. Така е бомбардиран Дрезден. Дрезден е обявен за открит град. Швайнфурт. Така са хвърлени и двете бомби над Хирошима. Ядрените бомби. Но това е минало. Значи всеки народ си решава какви паметници да направи. Разликата между двама професора, които си говорят по телевизията, и един инициативен комитет от обикновени граждани е тази, че в един момент инициативният комитет, освен приказки по форума, също така умни, както приказките и на професорите, решава да направи и вече конкретните действия, които се изискват от нормативните документи. Затова мисля, че идеята за паметник може да е хвърчаща в обществото от години, но в нашия форум възникна идеята тези, които ще го направят паметника, да сме ние. Темата се отвори от Любомир Николов. Ние го подкрепихме веднага, всичките единодушно. Още същата вечер се разгоря дискусия как става, що става, трябва ли комитет, не трябва ли комитет, наредби. И го направихме. Защото хора на екшена. Ще ми извиняват господата професори, особено професор Пасов. Взехме и го направихме. И се надявам да го доведем до края това дело. Други въпроси? Красимир Николов, Директ Нюс. Не разбрах, всъщност май не казахте, кой е автора на идейния проект? Независимо, че те първо предстои този проект да мине през Столична община, но така или иначе би било хубаво да чуем и неговото име, защото човек е така или иначе си е дал труда. И второ, самия паметник ли ще бъде готов до края на август месец? Надяваме се да успеем до тогава да го направим. Надяваме се. Автор на идейния проект, който може да бъде видян на сайта pamet-sofia.com е нашия сънародник, живеещ в Щатите, Георги Михайлов. Пак нищо не ви говори неговото име. Ние сме обикновени граждани. А самия проект има ли го? Има го на сайта. Той е идеен проект. Той е описан.
като думи, като описание. Той е направил и макет, има и снимки на сайта. Предвиждаме да въведеме и техническа възможност с мобилно устройство, което работи с Android операционна система, да може да си зарежда допълнителна информация, да черпи от мястото. Това не е сложно и не е скъпо вече. Просто така да има по-раздвижени форми на реализация на мемориала. Но това е само идеен проект, който е внесен все пак в Общинския съвет, защото такова е изискването на наредбата. А като място, къде го виждате да бъде? Имате ли вече предложения за подходящо място? Друго изискване на наредбата е да се посочат места, евентуални места. На сайта също сме ги посочили евентуалните места, с ясното разбиране, че те са само примерни. Значи, кажете някой от тях, да. Значи това е градинката пред военния клуб, която е полудъгата от към 6 септември, значи с гръб на военния клуб. Не, срещу него, от към 6 септември. Има в градинката около двореца, градинката, която е до сградата, между Руската църква и сградата на бившето съветско посолство, сега Дума на Москва. Там има един бюст на Пушкин и точно до сградата има един артефакт, който е вписан от господин Михайлов в неговия проект. Предполагам, значи в момента тече конкурс и за цялостно оформяне на центъра на София. Предполагам, че архитект Диков, който е известен човек на думата, сигурно ще даде и още по-добри предложения от тези. Мисля, че в рамките на 1-2 месеца вече ще стане ясно къде ще бъде точно мястото. В всеки случай надяваме се да е на хубаво място и да може повече хора да имат достъп до него. Във всеки случай няма да е в градинката на 14-та поликлиника. Предполагам, ще си поемам предвид. Идеята ни е да попадне в туристическите маршрути на столицата. Други въпроси, колеги? Аз искам да попитам като гражданин, дали ще попитате Американското посолство за помощ финансова за изграждането на този паметник? Благодаря ви. Изрично няма да ги питаме, но всяка помощ, включително там, ще е добре дошла. На откриването ще поканим всички посолства. Чрез Външно министерство поемам този ангажимент лично. Така е записано в самото решение. Това е желателно. Това е много по-голяма силата на даренията, с които участват хората, народа, отколкото официално. Да, но столичната община има претенцията това да бъде един от туристическите обекти. Защо да не се включи и тя? Значи вижте, в самото решение е записано, че ще е с средства, събрани от инициативния комитет като дарение. Сега професор Лилков, вие попитахте, професор Лилков се ангажира. Значи буквата на закона, да, това е важно нещо, но въпросът е открит. Значи
Ще дарат общината, ако трябва, ще дарат. Да, така че всичко е възможно и се надяваме и общината, разбира се. Значи общината ще си помага до толкова, доколкото има функции. Ние ще се явяваме като клиенти, за да заверяваме проекти, разрешения. Ще разчитаме и на тяхната експертна помощ. И сме сигурни, че ще я получиме, защото освен професор Лилков като съветник, освен всичките съветници, които са в Общинския съвет, освен главния архитект, ние бяхме приети от заместник кмета господин Чубанов. Той също изрази еднозначно подкрепата си. Тоест, вече имаме и ангажимент от администрацията на общината. Вижте, нормално е тази тема да среща такова разбиране и не би могло, аз лично не си го представям да бъде и по друг начин. Нещо. Затова и се захващаме, защото сме сигурни, че ще получим подкрепа и на институциите, и на експертите, служителите от Столичния съвет, и на гражданите. Може ли един въпрос, пак свързан с паметник към професор Лилков, но не с този паметник? Какво е мнението ви за възстановяване на паметника на 1-и и 6-ти пехотен полк? Имам не само мнение, имам и пряко отношение. Преди малко история, защото това е нещо много важно за София. През 2000-та година внесох доклад в Общинския съвет да се учреди безвъзмездно право на ползване, на строеж, не на ползване, на строеж, върху парцела от 10 декара в Южния парк за построяване на мемориал, в който да се възстановят паметните плочи на 1-и и 6-ти полк. Защо в Южния парк? Защото по тогавашните планове мястото на НДК, където са били плочите, беше предвидено за съвсем друго нещо и направихме консултация с Министерството на отбраната, то прие и на 6 юни, ако не се лъжа, 2000-та година, 6 май 2000-та година се направи първа копка. Постави се и паметен знак, отцветен в цветовете на българското знаме. Наложи се след това преработване на целия план на Южния парк, за да се осигурят достъпи и за да стане парцела пълноценен. Министерството на отбраната не направи нищо за 5 години. Наложи се отново да учредим право на строеж, тъй като той има срок на давност 5 години и тази година, мисля, че миналата година, изтече и второто учредено право на строеж. Категорично отправям критика към Министерството на отбраната, че за тези години едно от най-хубавите места в София, отредено за възстановяването на паметните плочи, не беше използвано, винаги с оправданието, че няма пари. Дори беше изработен и проект на Димитър Агура, лека му пръст, и, ако не се лъжа, архитект Косев. В последните дни и седмици са започнали разговори, аз не участвам в тях, между кмета на Столична община и представителите на военните на Негово Величество училища, с което се иска от тях общината да отреди място за възстановяване на тези плочи на около паметника 1300 години България. Тези разговори обаче не са приключили. Аз неколкократно съм внасял питания в Общинския съвет в духа на това, че е срамно, че посрещаме 100 годишнината от Балканската и Мирошническата война без възстановени паметните плочи, които бяха символ поне на центъра на София. Това е моята информация, но моето мнение вече, че трябва категорично да се отнеме правото на строеж, не само, че е погинало на Министерството на отбраната, а и заради това, че не проявиха абсолютно никакво отношение
по този ключов за София и за воинската памет въпрос. Това е към момента. Може ли още един въпрос? Господин Лилков, понеже вие сте един от малкото общински съветници, които имате отношение към историческата памет на града ни, какво се случи с паметния знак на Сърдикийския едикта на толерантността? Беше взето решение от Столичния общински съвет и какво? По случай 1700 години от Сърдикийския събор и едикта на император Галерий взехме преди 2 години решение на Московска и Раковска да се постави такъв знак и беше възложено на един инициативен комитет, който беше предимно от архитекти, да даде идейния проект на този паметен знак на император Галерий. За съжаление обаче те не се справиха с задачата и когато внасях питане по този въпрос миналата година, главният архитект говори, че от тук нататък грижата ще бъде на общината да разработи този идеен проект. По същия начин стои въпроса и с паметника на кмета Иван Иванов и с други решения на съвета, които администрацията или други лица по един или друг начин не извършват. Но аз смятам, че тази идея, нека да се върнем на инициативата, е решително благородна и ще получи подкрепа от всички посоки. Разчитайте на това и няма да внасяме никакъв цвят в политически, имам предвид, в тази идея. Рано или късно аз смятам, че този знак, мемориал или паметник, както искаме да го наричаме, ще бъде завършен и ще бъде нещо много силно за София и символно. Благодаря, професор Лилков. Ако няма други въпроси, благодаря на колегите от медиите, които ни уважиха. Пак ще повторя, а и може би ще потретя, ще разчитаме в последващата наша сериозна работа и на вашата подкрепа. Благодаря ви и приятен ден.